Ванко Джи, стани щастлив. Има една старинна притча за нещастния китаец. В едно село живял стар китаец. Той бил нещастен и зъл. Цял живот искал да бъде щастлив. И колкото повече копнел за това, толкова по-нещастен бил. Хората го избягвали. Никой не искал да общува с него. Всички свикнали, че той постоянно се оплаква от живота. Минало много време и в деня, когато навършил 80 години, в селото се разнесла новината. Старият Ли се усмихва! Никой никога не го бил виждал щастлив и усмихнат. Винаги го виждали озлобен, раздразнен, язвителен и недоволен. Цялото село се скупчило, за да видят чудото. Хората го наобиколили и не вярвали на очите си. Старецът се усмихвал до уши. Попитали го: какво става, Ли? Защо се усмихваш? Той отговорил: цял живот исках да съм щастлив, но нищо не излизаше. В край на кращата, като ударих 80-те, разбрах, че няма да успея да стана щастлив, и тогава станах щастлив. Смисълът на тази притча е следният. Докато човек трескаво се опитва да стане щастлив и отчаяно търси щастието, той ще става все по-нещастен. Щастието не е в това да го търсиш. Щом човек престане да търси щастието, той става щастлив. Аз бях Ванко Джи. Дано тази притча да ви е харесала. Споделете я с ваши близки и приятели, абонирайте се за моя канал и до нови срещи в моите видеа. Бай, на всички успех!